Петров. Скъпи приятели, моля за вашите топли аплодисменти за творците на Симитли. Силни аплодисменти за талантите на град Симитли. Те бяха и танцуваха с любов за вас и за празникът на нашия град. С изключителна радост приветстваме един ансамбъл, който носи славата на Симитли вече 20 години. Фолклорен танцов ансамбъл Веселие. За 20 години ансамбъл Веселие привлече стотици деца, спечели стотици престижни награди, национални и международни. За 20 години ансамбълът се превърна в институция, защото ежегодно над 150 деца се обучават в танцовото изкуство, в любов към родното. Всичко това е благодарение на сърцатия и неуморен труд на неговите ръководители – Калина и Любомир Мариански. Поканвам на сцената госпожа Евгения Георгиева, заместник кмет на община Симитли. Честит празник, скъпи съграждани и гости! Уважаеми Калина и Любомир Мариански! Щастлива съм, че имам възможността да ви поздравя по случай 20 годишния юбилей на вашият и наш фолклорен танцов ансамбъл Веселие! Вие сте едно от семействата, които предпочетохте да останете в родината, за да докажете, че и тук може с много труд, любов и ентусиазъм да се гради изкуство в такава малка община, като нашата. Благодарим, че ви има. Благодаря от името на целия екип за това, че всички общински празници с вашето участие са по-весели, по-пъстри и с много настроение. Благодаря и от името на стотиците родители за усилията, които полагахте пред всички тези години за възпитанието и духовното развитие на техните, но и наши деца, децата на община Симитли. Преминали през школата Веселие, те се утвърждават като стойни граждани в своя живот. Благодарение на стотиците концерти, които сте изнесли в страната и чужбина, вие прославяте не само България, но и нашия малък, но красив град Симитли. Благодарение на вас, традициите са живи и те ще се предават на бъдните поколения. Благодарим ви! Пожелаваме ви много здраве, семейно щастие, творческо дълголетие и вдъхновение, за да може, както днес, нашето веселие на 20 да достигне столетие. Честит юбилей! За мен е чест да връча почетния плакет на кмета на община Симитли, господин Апостол Апостолов, за приноса за развитието на творчеството, културното развитие и танцово изкуство на нашите деца, за това, че традициите са живи и обогатявате културния живот на нашата община.
Няма начин. Любчо Мариански. Добър вечер на всички от нас. Благодаря за това, че сте отново тук. Искам да честитя празника на всички жители и гости на град Симитли, да ви пожелая здраве, дълголетие, късмет и повече да се обичаме. Честит празник от ансамбъл Веселие и нека със следващото изпълнение това да бъде един поздрав към всички вас.